Хора, влизайте ми в Discord сервера. Името ми е в описанието на видео шорца. Така. Ще обясня на всеки, който не знае Discord. Той буквално няма как да не го знаеш. Има хора, които не го знаят така. Той е безплатно. Доколкото си искаш години да си в това нещо. Мога да кажеш колкото си искаш приятели. Без проблем. Няма никакъв проблем да за 1000, няма никакъв проблем. Понеже аз имам 2 приятела и откъде я знам, човек. Може да имаш доста. Откъде я знам, докъде можеш. И плиз, който ми влезне в Discord сервера, му лайквам 5 видеа. Айде, чао, Баба Яга е тук с метлата и идва към мен. Може да играеш с всеки човек. Може да играеш с твоите приятели на всякаква игра. Независимо Майнкрафт ли е, Roblox изобщо не знам дали е. И там не знам какво е. Всяка игра, ако може да играете с вашите П, Р, И, Т, Я